Моята родина е далече. Винаги ми липсва тя. Кога ще си отида вече? Пак да усетя родната земя. Липсват ми тези пътеки, по които бягах с децата, и гласовете детски по улиците и трапищата. Липсват ми тези хора с чудесни сърца, които заедно живеят отдавна и чак до сега. Отворена е черквата бяла за всички празнуващи днес. Тя много беди е видяла, но радва се с нас пролетес. Свещеникът в празнично расо две нации заедно събира. Там, на една голяма маса, без много слова, се разбират. Да спазваме тази традиция, за да я помнят децата ни, останала от предците ни, за да живее в сърцата ни. Чухте "Обичам те, родино моя" от Марианна Драганова. Стихотворението е посветено на 22 май, пренасяне на мощите на свети Николай, архиепископ Мирликийски чудотворец. Прочете Звезделин Минков.